Здравейте, приятели! Аз съм Ани, добър в канала ми. Днес ще ви кажа, че почвам пак с Майнкрафта. Бях построила тук 2-3 неща и почвам да строя този свят, ще стане огромен с много неща. Така, първото нещо, което бях построила е тази аптека. Даже тук май съм написала аптека. И да, нека да я разгледаме. Да затворим да влизат някакви чудеса. Тук има някакви светещи лекарства, някакви си неща, някакви тъпоти, някакви злата, някакви лекувани неща. Тук е човека, има предпазител, защото има коронавирус. Да. Счупих нещо, мара голяма работа. Ужасно съм. Това звучи ужасно. Ужасно е. Така, извинете за шума. Защото съм пуснал телевизора много силно и то се чува. Хайде да спинкаме. На. Така. Другото нещо... Офареде. Другото нещо... Спри ме! Другото нещо... Ето този къщичка. Много ме кефи. Тук е ужасно, като в кръвта. Ужасно е. Така... Извинете за този ужасен шум. Така, отиваме към следващото нещо, което е тази парзалка. Много ме кефи тя. Защото е супер невероятно. Да. Ето. Пускаме се парзалката. Даже в басейна има лампи, защото беше много страшно и тъмен. Ето, виждате, без лампи ще да бъде ужасно. И да, имам и още нещо. Ония портал и тази парзалка. Това не е парзалка, е влакче. Ето ще ви покажа. Много е яка. Заслагам количката. Ето така. Нека се пуснем. Готово. Това е супер мега яка парзалка. Просто голяма. Ето ще ви покажа. Тук имам едно яко. Тук отдолу има лава. Върху това ще съм построя къща. Да, ме мързи още. Добре. Ще построим тук само да реша. Зелена овца. Ужас. Някъде тук имах... избрах да ви докажа, че тук имам зелени овци. Правилно казах. Защото вижте как излизат зелени овци. Тази е бяла, чакай да забавя. Много обичам овци. Ето тук, добре, сега се сети какво да направим. След като го построя ще се върна. Раз, два, три и... Ето така. Ето тук ще влезнем. Ето така. Някак си... Ето така. Така. Сега ще отидем тук горе. Ето тук горе. И да, построих ето това. Сега ще го напълним с крави.
Не помня кое беше за кравата, но мисля, че... Добре, ще пробвам с... Ето. Това са зайци. Така... Ето. Не го щатос. Добре. Тогава ще пробвам и... Стои. Рязги ли? Сега го пълним с крави. Докато не стават милиарди. Добре. Ето готово. Напълнихме го, вътре има някакви тъпанари, ма никак. Сега... Ще напълним също овце тук. Добре хора, вече сме по-добре от преди. Ще направим още мъничко. Ще ми бъде много гадно на принцип. И та... Ето така, сега ще направим една сам. Да, ще направим петлетница. Но този път с вас, защото така искам. Добре. Много ми е приятно Майнкрафт. Много го харесвам. Добре. Ето така някак си. Ето, готово. Ще махнем няколко тръби, защото е много гадно. Ако ще бъде гадно за петленцата, защото няма такова знае колко място. Поне ще... Хора, ето, напълнихме го с кокошки. Да. Сега ще направим и насам. Още малко. Добре. Стъмва се, не. Добре. Ще взема и това. Но няма да бъда натам, защото ще избяга насам. Ето така. И ще го напълним с... Какво да го напълним с... Ще си помисля. Аре. Да. Ако искате, превъртете малко клипа, защото тук 3000 часа сигурно ще строя. Ето така. Ще изгреба колко як. И така хора, още малко. Малко ми остана. Ето така. Ето го и празното място. Сега да сложим факли насам, защото зомбитата да не убиват. Дори не знам дали там може да се спъдне. Но и така ще сложим факли насам. Ето така ще осветиме навсякъде, защото не се вижда. Така, ето така. Добре. Така по-стъпчето.
Така, сега обещах ви, че ще ви кажа с какво ще го напълним. И ще го напълним с парцета. Не, защото тук в езерото го пуснах това пръсе. Ой, малки пръснеци. Ето така. Добре. Много леко се получи. Но не съм яки зомби. Така, сега ще го направим. Ще напоседиме жито. На някое по-голямо местенце. Не само да отида до леглото си, че стана нощ. Така. Ще посада си жито, което ще бъде някъде по-наголямо. Например, ще бъде ето тук. Не тук, ами тия зомбите, скелете, паяци, много са ми ужасни. Ето тук. Добре. Почваме с правенето на жито. Така, ето го как се получи. Почва да расте. И да загради го с храсти. И нека си расте. Само дано прасетата да не избягат. Няма как. Добре, сега ще направим пътечка. Реших, че няма смисъл от пътечка. Тук направих едно малко трамплинче. Така да си скачам, когато ме изкуча. Да, хора, ще има втора част. Елате пак утре и да. Чао.